Какво става хора? Тук е Пран БГ. Да. С мен е Иванор Чо и днеска ще ми подготвя играта Code Simulator. Да. Хубаво ще игре. Да, всичко разбрах. Сега с този клип ще ви подготвя едно голямо нищо. Вау. Голямо нещо или голямо нищо? Второто. Не, човек, нямам си представа какво да правя тук. Направих, нали, правя този клип, само да покажа някакви глупости. Нищо по-различно, ама. Сега спънах като пълен идиот. Между другото, искам да покажа какво открих вчера. То не беше тук натам. На един телевизор, който можете да играете игра. И коя е тази игра? Супер Марио? Не. Нали? Чакай. Пакман? Не, бе, не. Няма да я познаеш. Тетрис? Нямам си представа какво е това. Чакай. Сега... What? Това ще не работи, бе. Тук ли трябваше да бъде? Да, тук е. Как играеш сега? Ето, готово. Тази знаеш ли? Ами сега не ми говори нищо. Така. Ооо! Но мазно... Ужас. Най-мазната игра на света. Най-рейджущата игра. Втората. Така. Не мога да го направя, хора. Аз съм тук тук рекорда ми е един. Вау! Тони Найка. Сега, ако да покажем, ще покажем ето този кължа буклук, много е хубав. Да. Ръчно изработен. Даже е жив. Искам ме следва. Ръчно изработен. Ръчна изработка. О, шит. Майко, тук има по-търгаш човек. Гледай коста. Майко. What? Бягай докато още си жив. Иначе може да умреш да ама. Ох, пречуках се. Не, единия ми нещо, аз не знам какво е това. Така. О, тук сме на купонче. Какъв купон, бе? What the... Това е една якия там с хора. Да, фак. Имаше нещо като лимон. What, който хвърчеше е тук. The fuck? Полтергайст. Shit. Това ли е? Вау! Ето това Да! What the fuck? Тящата коза. Уникално. Да. Ох. Ти скала ли си? Горе. Ох. Искаш ли да стана скала? Да. Специално с теб. Да. Шегувам се. Ай, стана. Да, бе. Та рок. Та скалата се завръща. Пътни го е това. Не мога да... Го целиш. Цели го да е. Няма. Та... Ба. What? Някакъв идваше да му бие. Избий с него. Да, за да го приказва само. Уи. Много ме кеф как се бъгвам. Да. О, Найк. О, протест срещу Бойко Борисов. Бойко! Цацка Цацева. Само Я Цацка Цацева. Я пак. Само Цацка Цацева. Я пак. Само Цацка Цацева. Са. Салами. Само салатата. За салатата. Залада. Само Цацка Цацева. Не, давай точно. Особете за Цацка Цацева. Само Цацева. Само цецето. Аз падам тук. Падай, ти си камък. Отказвам да бъда камък. Ще бъдем торнадо коза. Торнадо коза. Yes, бе. Отиди пред Цацка Цацева.
Цацка Цацева, дама господа, тук Къде е търсят. Цацка Цацева? Where is Цацка Цацева? О, сад. Аз който тук едва ли е жива. Вече. Цаца Цацева. Цаца Цацева! Цаца! Искай автограф, ако не мериш. Damn. Отпи. Цаца Цацева, тук съм да ви помогна за изборите. Ох, Ще убиш всички, които са за Бойко Борисов. Байка Борисов е Тони, Найкъл. Ти за Бойко ли си, бе? За Бойко ли си, бе? Ти за Цацка Цачева, бе. Съм Цацка Цачева, бе. Ох, Такава съм Цацка Цачева. Отиди в нищото, бъгни се там. Ако щеш. Damn. Да стане някаква друга коза. Ай, ще станем... Какво? Какво да бъдем? Не знам. Козата Цацка Цачева. Бъди Не. Цацка Цачева. А, Можеш ли да бъдеш къв Цацка стил Цачева? е? Ах, че мръсно. То за Бойко. Задник. Задник част. Задник части. Чакай. А така. Вижте сега колко ще слива тази коза, защото е за Цацка Цачева. Саса. Цацка Цачева ще направи вашия живот весел. Сасава. Отиваме в училище, Бойко което... Борисов може да строи само магистрали. Нищо повече. Цаца. Цацка Цаца! Цачева може да направи Добре, живота ви стига. по-добър. Добре. О, пич. Да, това е за спална стълбици. Вау! Това е матрицата, казвам ти. Този е матрицата. Даже е по-добър от теб. Това е невъзможно. Отлично. И умря. Ти си, бе. Абе. Жив ли си? Не да се хлепи. Явно са били врагове. А то верно мъртъв е. Еми, кой ще прави? Ай, то скип е. Фристайл. Ей, браво. Аха, то тука. То тук направо поводя. Опа. Ти му чупи бара, а той умря. Добре, сега смятаме да ви покажа как да... едно нещо ще ви кажа. Ага. Да, чакай сега. Отивате при Цеци Цачева. О, вземи автограф. Не мога. Е, Аре бе. Иначе Цеци Цачева. Чак това мъж ли е, бе? къде е Цацка Цачева? Ето я. То мъж, бе. Пак да е? Ти, Цацка Цачева за мъж ли я мислиш? Горе-долу. Аре бе, вземи глупавата книга. Какво ще четеш? Ти учиш, аз Зата нямам. мой ли чете? Ти учиш. Или се учи да чете? Аз нито едното. Опа. Стигмята наляво надясно. Не. Така. First book ever returned. Вау! Така. Ето виждате гласовите за Цацка Цачева и ще се научите как да говорите правилно. Като е този тук. Да. Като е тази коза. Shit. Where is goddamn book? What the fuck? Изчезна. Иллюминати. Damn. Не, наистина, трябва ми книгата ми трябва. Еми няма я. Та дали ще... What the fuck? Ето този. Чакай бе, май я намерих. Това е иллюминат. Ето я! Так не... Брат, може ли се махнеш? Не. То верно не иска се маха, бе. Там иска, брат. Да. Напушена коза. Всяко ще правиш тази. What the fuck? Така. Цацева. Кои са тези, бе? Тези, бе. Кои са тези? Цацева. Отрепи ги, тия са за Бойко Борисов. Аре, отиваме. Само Цацка Цачева. Сега първо его е. Е, това ли е единия? Това е... Това е тази за Бойко Борисов. Исака Дюк... Опа. Ти? Чекай се. Какво? На мен ли, бе? На мен ли говориш нещо? Я си гледа.
Даже не мога да удара. Ай си здрав. Така, втория, ето май беше. Не. Не го. Това за Бойко Борисов. Те е срам. Аз си бутнах книгите, гей. Къде? Оня къде... Само Цацка Цачева. Да. Сега, оня май беше ето тук някъде. Ако не се лъжа. Коза ли това? Не. Его е. Как да се качи до там? И ти си коза, мой всичко. Да, верно. Иц. Само Цацка! Само Цацка! Само Цацка. Само Цацка Цачева! Да. Така. Ще смятам да покажа още едно нещо. Как да направите, да отворите портал по-скоро. Така. Какъв хубав живот имаме, баглясъл. Да. Баля. Вижте какъв хубав живот може да създаде Цацка Цачева. Чачева. Цацка Цачева. Ето, първия спред, нали, когато грамте, нямаш представа дали така. Цачева. Това е портала към Цацка Цачева. Цачева. Цацка Цачева. Да. Ти заболя. Заболя ли? Искам фал. Искай си. Няма. Че да не си футболното игрище. Да. Значи сега един... Това е за Бойко Борисов. Аре! Бях толкова страх от силата на Цацка Цачева. Май, пик тази шиба на коза. Бойко Борисов. Его между това. Така е. Бойко Борисов. Мисля, че можеше да... Чай сега, онова къде беше, бе? Онова беше майна... Къде беше другото, бе? Аз забравих къде беше другото. То беше горе, от. Как ще си горе? Не знам. Със силата на Цацка Цачева. Цацка Цачева. Как ще качиш? Помниш ли? Това е. Чакай, не съм сигурен, че беше. Опа, шит. Фак. Антигравитационна. Фак. Това май го изпусна. Какво е? Не, къде ми е спрейчето, е? Замина. Не. Край, няма да видим Цацка Цачева. Чечи, мила. Шит. Няма да видим Цацка Цачева. Чечи. Аре, тук ли ще? Ето го е. Ще видим Чечка Цачева. Намери ли го? Ето. ли? Не. Фак. Къде? Колко е тук, бе? Махай го това. Не. Хора, не успяхме да го направим това, което аз исках, ама както де. Не успяхме да видим Цацка Цачева. Да, хора, все пак, благодаря, че гледахте този клип. Моля да се абонирате за канала, да харесате клипа, да пишете в коментарите на какво ще да снимам. И гласувайте за Цацка Цачева. Да, чакай. Цацка! Какво става тук, бе? Тук. Нещо. Да. Благодаря, че гледахте. Това е за То човек направо. Хора, надявам се да ви е харесал клипа. Чао на всички.